Кандидати за депутати от листата на ГЕРБ днес се включиха в почистването на домовете на добричли, пострадали от наводнението. Инициативата е част от кампанията за подпомагане на наводнените райони, която партията предприе на територията на цялата страна. Направеното остава и никой не може да ни го вземе, затова сме тук. Тук бяхме и преди месец, когато изпратихме 10 000 лева за ремонт на детски заведения, заяви Пламен Минев, кандидат за депутат от град Русе, избрал да бъде доброволец точно в нашия град. Считаме, че това е правилното решение, да сме тук, да помогнем на тия хора, които са пострадали, отколкото да празнодумстваме и да водим безмислени дебати, кой каква политика, защото нашите политики винаги са били реални. Направеното остава и никой не може да ни го вземе и всички български граждани виждат как ГЕРБ гради. Не очаквах помощ, но доброволците дойдоха в най-подходящия момент, каза Здравка Георгиева, чийто дом е бил тотално разрушен от приливната вълна. Изненадаха, аз не очаквах просто помощ, защото първите дни, когато идваха, нямахме нужда тогава от помощ, защото то беше всичко в тиня. То просто трябваше да се изчака да бъде сухо, за да може да се влиза, за да може да се почисти. А сега вече тъкмо е момента и сме много благодарни. Много експедитивно работят и съм много благодарна, за да можем да разчистим всичко, да изхвърлим. Благодарна съм на общинския съветник Живко Мартинов, който направи организацията. Вчера ръководството на ГЕРБ е взело решение да спрат временно предизборната кампания и всичките 470 кандидати от листите на партията в страната да се включат активно в отстраняването на нанесените щети в Монтанско, Бургаско и Хасковско. По настояване на водача на листата на ГЕРБ в Добрич Румен Иванов обаче, ръководството на партията е пренасочило част от доброволците и към нашия град, тъй като много хора от наводнените райони в Добрич все още се нуждаят от помощ. В инициативата се включват всички структури на партията. Те призовават своите членове и симпатизанти също да помогнат. Със средствата, които ще бъдат спестени от прекъснатата предизборна кампания, ще бъдат закупени покъшни и стоки от първа необходимост. ГЕРБ е партията, която е направила най-много за тези райони и сега и преди, казаха нейните лидери. Достатъчно е да се посети село Бисер и да се види при какви условия вече живеят хората, чието домове бяха под вода през 2012 година. Тогава партията на Борисов дари 1 милион лева лични средства, бяха отпуснати и пари от държавния бюджет. След разчистването на последиците от наводненията, политическа партия ГЕРБ ще възстанови предизборната си обиколка в страната. Купуването и продаването на гласове е престъпление.